О, не. Чакай да, да кажа... Ама пишки не мога да показвам. Не, не, нищо няма да показвам, само ще споделя. То е текстово съобщение. Просто днеска си отворих реквестите в Инстаграм и ми стана странно. Странно? Странно, да. Някакъв пич ме е последвал и ми изпраща следното съобщение. Дали би ме последвала, аз замяна ще ти пратя снимка на кучето ми, а може, ага. А мога даже на някоя улична котка. Това е. Този е такъв бета-кък играч, който за пръв път комуникира с нещо, което няма пенис и не му е майка. И се чуди как да започне разговор по някакъв начин. Старайки се го прави много по-зле. Много по-зле. Не знам. Не, просто ми стана интересно аргументите му да го последвам обратно. Да. И той в замяна ще ми прати снимка на кучето си. Ако наистина има предвид куче.